повече от 50 години жителите на община Елин Пелин показват връзката си с родната земя и традициите на Шоплука. Кметът Ивайло Симеонов вярва, че най-малките трябва да се възпитават в любов към шопския фолклор. Това е нашето богатство, нашите традиции и ние сме длъжни към паметта на нашите предци, които са създали този тип празници, не само да ги правим, но и да ги се опитаме да ги съхраняваме в формата, който те са организирали за първи път. В нашата община традициите са преди всичко. Откриването на 55-то издание на шопския празник започна с дефиле по улиците на града, където танцовите състави представиха най-красивите си носии. За първа година начело на дефилето с българското знаме в ръка застана Петър. Чувствам се горд, че съм българин, че съм роден тук, че нося това и че показваме шопско, че показваме традициите, тъй като в днешно време не всеки го прави това. И хората са почнали да ги забравят. Важно е, за да може и тези след нас да се докоснат до тях, както ние сме се докоснали. Това е същността, духа и нещото, което крепи българския народ. Тази година празникът е под надслов «Корени и криле». Фолклорната певица Иляна Найденова предава любовта към шопските корени, която е получила от своята баба. Това е и нейният завет. Винаги да са свързани с корените си и винаги да се завръщат към корените си и винаги да имат отношение към живота в община Елин Пелин. Окрилена, емоцията ми е изключително зареждаща. Този празник, тази сцена ме кара да продължавам да издирвам шопските песни. Всеки, който иска да се потопи в магията на Шоплука, може да го направи до 30 юни. А доказателство, че шопският празник ще пребъде, са младежите на Елин Пелин, които вярват, че... Когато пазим миналото, изграждаме и бъдещето си.